Sergio Ramos или Boateng. О, shit. Здравейте хора, аз съм Адриан. Това е Адонай, който играе в Драфт. Играше да кажа. Да, ето, Foot Draft. Също ще снимаме в другия епизод Foot Draft. Който харесва Foot Draft да лайкне. Също ще снимаме и Minecraft. Както виждате, снимаме от лаптопа. И това е моя лаптоп. Не, на никой. Моя лаптоп, да. Може да не вярвате, ама снимаме от лаптопа. Да. Който мой лаптоп много цепи, много цепи. Малко стара ви се за това. Проста марка. Да. Не стара марка, ми Toshiba се марка, ама... Точно Toshiba. Ама... Тихо бе. Аз съм свикнал да викам. Не знаеш? Толкова. И... Просто исках да ви покажа, че снимаме от лаптопа. Също ще ви покажа и Андика. Сега, не викай! Кой? Ама... Не. Също ще ви покажа моите приложения, с които снимам клипове, които си преработвам от лаптопа. Да започваме. Значи, ако искате да снимате клипове от лаптопа, най-добре да си изтеглите Bandicam. Най-добре, тя според мен най-добре за снима клиповете. И звука е леко слаб, така да го кажа. Да. Ами може да не ме чувате, затова съжалявам, ако ме чувате малко. Да. Ами ето го приложението Bandicam. Ето го. Значи, също ще ви покажа и филмората, с която си преработвам клиповете. Значи, честно да ви кажа, много ми харесва филмората. Малко тъпшачи, че не съм я ползвал, гледал съм клипове как я ползват. Също един път се пробвах да я ползвам, но нещо пак ми е лагна, разбира се. Много ме кефи. Също няма да си я изтривам, да. И други две приложения, които ще са ви полезни да си ги изтеглите, ако сте такъв като мене, който постоянно изтегля игри и така нататък. Добре, това са снимките ми, които преработвах. Да. Добре, това е фейсбука ми. Да. Също. Добре. Значи, приложението, което трябва да си изтегляте за ако имате вирус или ако ви зацепа лаптопа, това е Avast Free Antivirus. Много е добро. Това е, не знам точно какво, не съм го ползвал. Иначе Avast Free Antivirus. Адре, не гледай. Меси. Да, и това... Ще да ви кажа това беше. Значи, това не знам за какво е. Иначе с това си преработвам клиповете. В друг клип ще ви покажа как по-точно си преработвам, как по-точно снимам клипове, как всичко ще видя. Да. Това съм го ползвал и да. Всичките тези неща може да си ги изтегляте от Google, който не знае кой е Google. Мисля, че нямам се по-точно да ви харесва това клипче. Да, кратко беше, защото исках да ви покажа, че вече снимам клипа от лаптопа. И чао хора, съжалявам ако не ме чувате така повече, по-силно. Чао хора, Адриан, това беше Адонай. Чао!